И още едно последно видео за деня. Понеже имах една акционна продажба на улица Стоян Михайловски, и сега съм в същия район, искам само да ви пренеса на едно място. Ето тази къща в ляво, която съвсем скоро продадохме. Просто за всички, които им е позната като фасада, искам да знаят, че тя има чисто нов собственик. Продавача днес се обади и поиска документите, с които е продал. И де-факто тук сме свършили отлично работата. Клиентът е много доволен, купувача надявам се също. Той беше представляван от колежка от друга фирма, която също супер, точно и коректно се свърши работата. И мисля, че има една много добра сделка за пример как трябва да се работи на пазара. Къщата на Стоян Михайловски за 68 000 евро е продадена. Моля, спрете.